компенсирането на земеделските производители в следствие на загуби на продукция, причинени от неблагоприятни климатични условия, както и пазарните сътресения, които наблюдаваме като в момента ниската цена на слънчогледа или ниската цена на прасковите, които бяха тази година, са от първостепенно значение. Така че сме подготвили доста приятна изненада за земеделците в България. Има какво да направиме в посока и трите страни, производители, държава и застрахователи, да имаме допирна точка, така че да използваме знанията, възможности и подкрепите на застрахователните компании посредством държавни политики да подсигуриме една сигурност у земеделците. Ние направихме вече една среща, пак казвам. В момента искаме да изчистиме предложението с министъра, да събереме вече и бранша, и застрахователните компании и да се вземе решение дали е окей така направено или че трябва да се доискусури. Така че пак казвам да постигнем максимално добър ефект за земеделците. Водиме се от интереса на земеделците. Аз си позволих при разговора с застрахователните компании да им кажа, че има две много важни неща. Първо, да, в момента може този продукт застрахователен в земеделието за тях да не е атрактивен ценово, но въпросът е да ни дадат цена за това, което искат земеделците. От тук нататък, когато имаме стойност на продукта, в крайна сметка държавата е тази, която ако няма интерес в частните земеделски компании, пък ще си направим държавна застрахователна компания земеделска.